В днешната лекция ще разгледам изработването на още два детайла. Ако ми остане време, ще направя едни елементи, които са в центрофугата, които пропуснах в миналата лекция да направя, тъй като те ще са ви необходими да бъдат изработени. Именно в тази връзка днешната лекция ще се опитам да обобщя основните команди, които съществуват за съставяне на, за изграждане на 3D форма. Каничка, която имаме в една от сухоизтисквачките, какво представляваше? Те са два броя, лява и дясна. Пластмасово тяло, като дръжката е с отнемане от самата форма. Така че първо ще покажа тази каничка, след това тази каничка ще я преправя за другия вид сухоизтисквачка, която има дръжка, която е с, може да се хване чрез бъркане вътре. Така че ще използваме един и същи модел, за да направя две канички и съответно да придобиете представа какво трябва и вие да направите. Тъй като каничката ми има различни размери в горната и долната част, аз ще използвам лофт. Но оригиналната каничка е с един размер, т.е. горе и долу има еднаква форма на, и еднакви размери на формата, така че може да използвате екструд, но за да бъда полезен и на колегите с другата сухоизтисквачка, ще направя под наклон, ще ви бъде полезно и на вас. Фактически ще стартирам в топ плейн, първата скица, това е горната скица и ще я направя изцяло, като тук има един тънък момент, не го виждам на размерите, които ми даде Петър, но аз ще се опитам да импровизирам, той ни го е открил. Има едно свиване на каничката в единия край, така че ще започна с правоъгълник, като ще използвам правоъгълник с две точки. В случая каничката ще я закача за този ъгъл. Не е необходимо да... можех да избера и друго място за закачване, но това е напълно достатъчно. Следващата стъпка е, след като съм готов с този правоъгълник, е да премахна ето тези мейтове, които съществуват, тъй като каничката е леко под ъгъл. Какви са размерите? Ще импровизираме, а вие ще трябва да си ги измерите, няма ги в схемата ви. Този размер е 106. Странно, успял съм да оцеля размера. Този е 80. Ще приема, че пропадането, ето тук надолу, е с, нека да бъде с 5 мм и с 6. Впоследствие ще установим дали нещата са така, както съм ги планирал. Нека да бъдат 75 мм. Ако се наложи, ще направя промяна. Същото се отнася и в ето тази посока. Ще го направя 101 мм. Фактически това ми е първоначалния контур. Бих могъл да направя закръглението тук, приблизително около 20 мм ми е закръглението. В случая това не е толкова важно, на по-късен етап бих могъл да си проверя, но аз ще го направя 20 мм това закръгление. Така, имам горната част, окей, и постъпвам по същия начин, както направих буталото. Хващам топ плейн, или отивам в Futures, където имам референс геометрия, или отивам в Insert. По принцип, ако запомните, трябва да излезем от скицата. Няма как да направим нова равнина, докато сме в режим на скициране. Така че избирам Top Plane и Insert, референс геометрия, Plane. Като Plane ще го направя на разстояние, ще бъде в обратна посока, ето тук ще го обърна. Размерът на 102 мм. Когато имам готов този плейн, отново го правя да е скрит. Фактически скриването на някои
геометрични помощни елементи, много ни помага, защото примерно сега скетча се вижда, но в следващата стъпка, когато приложа лофт, той става част от 3D Future лофт и автоматично става невидим. Ако понякога ми е необходимо да виждам скицата, отивам в Future и съответно въвеждам или посочвам скицата и казвам, че искам да е видима. Така че стартирам Plane, стартирам нова скица, в случая отново ще обърна скицата към себе си. Приемам, че ето тези два контура са вертикални. Тогава аз ще направя конвертиране. После казвам, че тези два са offset. И при offset, само тези двата, сега има един друг момент, тъй като софтуера е за всяка част съм конвертирал ето тези два ръба. Когато посочих тези три, той не включи останалите, за да ми предложи офсет на цялата верига. Тогава, ако е необходимо, може да премахнете, ако ви се появят повече линии, отколкото са необходими. Единият начин е да изключите Select Chain, което означава автоматично селектиране на цялата верига, която е от контура. В случая, той знае, че съм конвертирал два от ръбовете и не ми предложи да селектира чейна. Така че ще го направя в случая всичко ми е ОК. Натискам 5 мм. Ако офсета ми е навън, избирам Reversive. Фактически офсета може да се прави навътре и навънка. Той запазва формата на контура, само променя размерите. Отмества линиите. Ако има дъга и дъгата в ето този край е тук горе 20 мм, тук долу ще бъде отместен и ще бъде 15, тъй като аз казвам да прави го с офсет 15. Ще проверим. Казвам ОК, ето е скицата ми. Ето това е размера за единствения размер, който автоматично се появи. Дори когато стартирате офсет, там има една отметка Add Dimension, т.е. добавяй автоматично Dimension. Ако съм сбъркал нещо с офсета, кликвам върху размера и го променям. Така че първата скица я уразмерих и нищо повече не съм правил. Така, остава офсета, остава ми само да премахна, ето тук имам излишен материал. Винаги се стремете да ги премахвате тези неща. Ето тук имам също малък материал. Добре, винаги да проверявате, особено при офсет, когато работите, е добре да проверявате, защото те затворите контура. Бях го затворил, но нямаше да ми се стартира автоматично, когато избера лофт или екструд, да ми се стартира фьючера. Проблема е обаче, че аз искам да използвам лофт. И при лофт вече е задължително да сте си почистили. Така че винаги проверявайте скицата ви, дали няма останал излишен материал. Особено при работа с офсет, където може да имате захапване на материал и то захапване от двете страни и съответно може пък да имате някъде малко разстояние, което да не е видимо. Затова скицата ви трябва да бъде винаги правилно затворено, особено когато работите с различни от екструд или револв команди, защото и револв и екструд биха сработили с тези малки излишни линийки. Но при лофт и другите команди, които имаме, при тях се изисква максимална прецизност. Приключвам с скицата. Стремя се да не съм селектирал нито една от двете линии. Тук нещата са по-семпли, но когато имате по-сложен контур, е хубаво, когато стартирате дали Lofted Boss Base или Lofted Cut, да го правите по един и същи начин и да посочвате едни и същи точки. Отново повтарям за лофт. Препоръчително е контура ви да бъде с подобни характеристики и подобен брой точки. Понякога обаче това няма да се случи. Примерно има необходимост да свършите окръжност с осмостен триъгълник и така нататък. Там вече ще се стремите да посочвате формообразуващите правилно. Тоест, ако имате кръг, то посочвате едната точка, а кръга се стремите да го посочите там, визуално с курсора,
където очаквате да се получи тази форма образуваща. Припомням, че ако разменим, примерно посоча тази точка и посоча ето тази точка, се получава един твист. Ако посоча някоя друга точка от другата страна, примерно ето тук, твиста става още по-страшен. Така че помнете, че винаги е добре, когато посочите тази точка, да посочите тази, която е отговаря на нея. Тогава ще си имате перфектния елемент. Сега, ще трябва да направя това отрязване, тъй като направих една конусообразност. Когато правя нещата, аз ще се съобразявам основно с горния ръб и ще обясня защо ще се съобразявам, а не с долния. Отрязването за дръжката ще изисква да отида на около 20 мм от тази горната повърхност. По тази причина ще стартирам изрязването тук отдолу. Обръщам отново към себе си и сега обърнете внимание, ако създам контура, който е съобразен с ето този шейп, с долния контур, то при тръгването да реже нагоре, в един момент дръжката ми ще се забие в материала. Поради тази причина аз ще използвам ето този външния контур, тъй като забелязвам, че тук ми е даден един размер 16 мм, само секунда. Тук съм убеден, че този размер е много по-голям от 16. Убеден съм, че е много по-голям от 16. Дори пише R16, може би ще трябва да се върна в първоначалния момент, за да го оправя, но за сега няма да го оправям. Така че аз първото нещо, което ще направя, е да се създам една линия. И тъй като тази линия ще ми трябва и в последствие за други неща, примерно, трябва да се съобразя, че тук има едни размери, които са, да кажем, свързани с отместването на изрязването, ще направя следното нещо. Ще конвертирам ето тези три ръба, хващайки ги с контрол и използвайки, само че не съм стартирал, извинявам се, скица трябваше да стартирам, не съм. Стартирам скица, конвертирам ето тези ръбове. Препоръчително да ги конвертирам, не се конвертира ето това нещо, конвертирам го и него. Сега следващото нещо е, понеже Петър ми е задал едни размери, ще ги използвам. Вземам една линия и тръгвам от ето тук към ето тази страна. Следващото нещо е да си уразмеря. Имам голям размер, който е измерен по дългата страна на 57 мм. Сега тук уразмерянето виждате, че може да бъде хоризонтално. Ако имам нужда, мога много внимателно да отида и да уразмеря вертикално. Или мога да уразмеря успоредно на формообразуващата линия. В случая ще уразмеря успоредно на формообразуващата линия 57 мм. След това от другата страна имам 23 мм. Отново уразмерявам успоредно, но не е проблем да уразмеряте вертикално. Грешката е, може би, ще бъде в част от милиметъра, но това е по-правилното, ако съм мерил по стената и съм залепал инструмента мерище. Следващото нещо, което ще направя, е да се направя една помощна осева линия. Няма да я сложа в средата, а ще я сложа перпендикулярна само и ще я залепя ето тук. Ще трябва малко да я уразмеря преди да направя каквото и да било, тъй като от тук и от тази страна имам някакви размери. Дръжката е на 16, което ще рече едни 8 мм и фактически от голямата страна имам 38 мм. 30 мм имам от измерването и 8 от дебелината на самата стена. Ще проверя от другата страна, там са 24 плюс 8, може би трябва да бъдат 32, при мен се получават 34. Фактически или грешно измерване, възможно е, или някакъв друг. Тук обаче имаме много възможности да си поправим нещата. Може би
дебелината на дръжката е толкова, защото тя беше лесно за измерване, но някои от другите размери е грешен. В случая ще приема, че това не е толкова важно. Винаги можем с малко, тъй като виждате, че вече скицата ми е правилно размерена, постепенно вървейки към завършване на скицата, ще установим, че мога да променя всеки един от размерите. Нямам никакъв проблем. Така че сега ще си изчертая една линия. Тази линия ще бъде отново перпендикулярна и нарочно ще я направя по-голяма. Само че тя стана осева, ще я върна да бъде конструктивна. Ще направя мирър спрямо ето тази осева линия. Където мога, използвам мирър. Оразмерявам. Искам между тези две линии да бъде точно 16 мм. И сега започва почистването. Избирам се трим и започвам да почиствам. Почиствам това външното. Идвам насам, почиствам тук. Почиствам между. Отивам ето тук, тук, тук и ето тук. Понякога човек може да забрави някой елемент. Кога ще направим закръгленията? Бихме могли да ги направим на този етап. Ако обаче съобразим, че почти нямаме ръбове, ще използваме 3D фьючера филет. Така че сега ще направим само едно прорязване и ще ви обясня. Т.е. ще видите защо съм избрал да копирам горния контур, а не долния. Виждате ли как насърча? Сега, казвайки, че правя екструдед кът, ще приложа една друга опция. Мога да си примеря колко е отгоре до ето тук, до този ръб, самото прорязване, и да избера опцията Offset from Surface и да посоча този Surface. Тогава, ако се наложи да променя каничката, размера на каничката, този размер, който може да бъде премерен лесно, може да бъде променен. Нека да бъде 20 мм и казвам ОК. И сега каничката ми е прорязана, съответно нямам никакъв излишен материал. Ако бях правил по долната скица, щях ето така да влезна и тук щях да получа един клин. И чашката ми нямаше да бъде във вида, в който е в момента. Вече е време да направя някои закръгления, които закръгления, примерно, ще имам с по-малък размер. Примерно, ето този ръб ще бъде с много малък филет. Ще стартирам примерно с 1 мм филет. Този и ето този. Когато имате възможност, сега посочих, обърнете внимание, когато посочите повърхност, се получава закръгление по всички ръбове, но на мен не ми е необходимо. Понякога, когато посочите ръб, при филет ще изисква от вас да... Т.е. ще виждате как филет се разпростира по цялата верига. Понякога е невъзможно да прекратите този филет. Причината е, че ако искате да направите филет, той може да се случи по целия ръб, който се селектира. И много често това е правилното селектиране. Но ще има случаи, в които вие няма да искате да правите толкова дълъг филет и тогава ще трябва да постъпите по друг начин. Посочвам и този ръб. Когато имате възможност, не правете отделни филети, а ги направете на един път. Особено когато трябва да се получи ето това събиране в тази част. Дори коректното е тук да не бъде 0, т.е. 1 мм, а 0,5. Тъй като ръбчето е съвсем минимално и почти не се забелязва. Възможно да имаме друга ситуация. Сега ще направя филет ето тук, който да ви покаже друг вид филет. Стартирам отново филет и да коментирам в този филет какви типове елементи имам като възможност. Имам variable size филет. Имам face филет, т.е. посочвам две повърхности, не посочвам ръб и се опитвам да направя филет между тях. Или имам full round филет. Как работят тези елементи, ще трябва да ги погледнете. Аз много рядко използвам последните две опции, тъй като винаги когато ползвам първата опция, тя работи коректно, но по-важното е да ви покажа как работи Variable Size Fillet.
Посочвам го и тогава той ми казва full preview. Искам да обърнете, ето тук имате някакви точки. И има съответно написано и изписано variable radius unassigned. Примерно тук в долния край ще му кажа, че искам да бъде 0.5, за да се свържи с този елемент. А в горния край ще му задам деселектирах ръба. Така. Отново 0.5. Отиваме ето тук горе. И му казвам, че ще бъде 3 мм. Но имам още възможности. Примерно ето тук в средата. Примерно мога да отида. Той казва, че ми е на 50%. Аз мога да променя. Примерно това да не бъде на 50%. Ами, понеже съм средата, не мога да кажа, мога да кажа и 100%. Но нека да кажа 90%. И да кажа ОК. В момента той не сработи, но може би нещо не съм задал като възможност. Така. Имам горе 3. Така. Явно съм изпуснал момента да въведа стойността, но хайде, да опитаме да го направим, да зададем по-странни стойности. 3. Ето тук мога да го задам 0.5, след като съм го посочил. След това отивам ето тук в средата. Да, ето го 50%. Хвана е обаче и съседния. Обърнете внимание как хвана и този ръб. Аз не съм го посочил, но той го хвана, тъй като няма как да направи филета. И тук го направи с постоянния радиус. Ето го променливия. Понякога, когато правите тези неща, имате голям радиус, малък радиус. Ако отидете в долния край и ето тук посочите, където казва, че не е дефиниран радиуса, така, имам H, този. Само да видя кое селектирам, защото той ми казва, аз съм хванал 5, за да искам този. Така, ами малко трудно се работи с variable radius. Понякога помага, когато не може да поставите, имате ръб, който отива към някаква повърхност и се опитвате с постоянен радиус да направите закръгление и той ви казва, гледайте се работата. В тази връзка може да използвате variable radius, т.е. да почнете от 0 и да отидете към този, който ви е необходим. Много рядко се налага и когато се наложи, нещата са доста неприятни. Сега, ще се върна тук, ще редактирам, ще се избира отново да не е variable. Само да погледна. Да. Тук има и други опции, има set all, да го добави към всичките. Да показва Selection Toolbar, тангентните. Propagation. Така. Това е свързано с повече с превюто. Частично превю, без превю. Когато компютъра ви е слаб, може да използвате частично превю. Съответно, тук имате някаква стойност. Ще задам 1 мм. Така. И да. Така че тук може да си играете. Аз лично ви препоръчвам един размер в един край, друг размер в другия край. Т.е. не се опитвайте да правите много сложна форма. По принцип е трудно за изработване. Така, ще изтрия този variable fillet. По принцип в 2015 мисля, че можехте да преминавате, има опции да премахнете variable fillet, но тук го няма. Сега ще направим закръгления на тези всичките елементи. Ще
стартирам отново филет. Ще си избира ето този размер, ще задам някаква стойност, нека да бъде 3. Само с посочването на стените и може би трябва да посоча и ето тези ръбове. Сега, за съжаление, прави и тук, но може би това е каничката, която ми трябва. Ако имам в долната част някакви отнемания, заставам, правя си нова скица. На една от каничките имаше за отвор, който влиза в пъпка, за да не излиза каничката. Оразмерявам. В случая го правя визуално, без да използвам конкретния размер и мястото на самия отвор, но трябва да го съобразите и да го замерите. Отнемането ще бъде с екструдед кът. Ще използвам, само че не е 20 мм, а примерно 3 мм. Маркирам. Сега тук е момента да ви покажа нещо интересно. Нека да избера по-голяма стойност. Нека да бъде, да кажем, 50 мм отнемането. Как може да използвате ето тази опция? Понякога ще е необходимо леко да наклоните отрязването и тогава може да използвате вектор. Сега ще видим дали ще ме пусне. Да използвам някои от ръбовете, но не ме пуска. Има възможност да използвате отрязване под наклон, но тук не ме пуска и явно ще трябва да се направя допълнителен елемент. Добре, нека да го оставя, т.е. прорязах и сега ще се опитам да въведа някакъв вектор, който вектор ще го направя в скица и ще го направя изключително наклонен, за да усетите ефекта. Стартирам скица и в тази скица ще направя само една единствена линия. Примерно ето тук, ето по такъв наклон. Важно е обаче скицата да отиде преди този кът, който имахме, тъй като ако е след къта, не ме пуска да отида напред, ще хвана такава къта, ще го преместя, няма да мога да го посоча. Редактирам. Задължително този. Може да го правите и с ръб, но при мен не се получи, може би заради филета. Ето тук, където имам вектор, посочвам този вектор и вижте как се получи отвора. Така че може да променете посоката на отвора, т.е. не е необходимо непременно да се завъртите под някакъв ъгъл, за да направите това пробиване. Така че това сработи. Сега ще се върна отново ето тук. Ще примахна този вектор и ще задам 5 мм, даже нека да бъде 3. И ще използвам тази опция, която е драфт. Ще задам някакъв процент, нека да бъде 20, като по този начин няма да ми се наложи в последствие да правя филет. Не филет, извинявам се, чамфър. Така че или пробивам с... така и съответно изтривам тази скица, тъй като тя не ми е необходима. Когато триете елементи, много често ще ви се отваря този прозорец и ще ви пита дали искате да изтриете елемента, дали искате да изтриете неговите деца, child elements, елементите, които, на които се базира, тъй като когато триете, когато имате вързане към тази скица някакви елементи, те също се изтриват. Поради тази причина съветът ми е да не го правите и да внимавате, когато триете скици. Всичко ми е готово, остава да направя единствено shell с 2 мм примерно дебелина. И ето е каничката ми. Записвам тази каничка. Кана ще я наименувам дясна, тъй като гледайки дръжката къде ми е, тя се оказва дясна. R ще напиша. И имам едната каничка.
най-лесният вариант да получи другата каничка. Става последния начин. Избирам си една равнина. В случая мога да избира ето тази равнина или да си избира front plane. Аз препоръчвам, когато имате възможност, използвайте основните пленове, но не е проблем да използвате и ето тази повърхност или другата повърхност. В случая аз държа много каничките, да съм сигурен, че мирърът ми ще бъде точно такъв, какъвто ми трябва при сглобяването. Така че стартирам, избирам тази повърхност и избирам в меню Insert. Ето тук има Mirror Part. Това означава буквално създаване на огледален детайл. Единственото нещо, което, значи, преди да почна, ако отидете в Insert, Mirror Part не е активен. Не е активен, защото не сте избрали равнина, затова избирам си Front, избирам си Insert, избирам си Mirror Part. И какво прави той? Директно го генерира. Питаме какво да прехвърли. Тук може да изберете, по подразбиране опциите са напълно достатъчни и той създава другата ви каничка. И ето тук пише Can Air Mirrored, което означава, че в нея няма никакви елементи, има Solid Body. Нека да запиша и тази каничка. Тя ще бъде кана лява с L. Записваме и впоследствие, ако имам нужда да променям каничките, какво правя? Десен бутон Edit in Context. В момента, в който натиснете Edit in Context, каничките ви обаче трябва да бъдат заедно. Ако изтриете дясната каничка, независимо, че имате файл на лявата, той не помни нищо. Той помни само, че е огледален или mirror object на тази каничка. Така че двата обекта трябва да се вървят заедно, трябва да са в една папка препоръчително или да са в едно дърво. Така че е нормално двете канички да са в една папка и тогава мога да дойда тук и да редактирам. Нека да редактирам първото нещо, което е. Спомнете си, че поставих, само че не в първия скетч, коментирахме го, че ето тук може би е радиус 16. Никакъв проблем, променям. И всичко ми се случва до един филет, който изгърмя. Първо изгърмя Cut Extrude. Причината да изгърми е, че при срязването, т.е. при промяната на размерите, се получи ето това нещо. И сега много внимателно ще трябва да почистя отново. Започвам с ето този елемент, този елемент, този, този. И не забравяйте, че може да имате и ето тук нещо. За сега не съм сигурен. Ето тук го имам. Така, този го отрязах. Което означава, че ето тук имам нещичко. Единият вариант е да хвана тази точка. Ако не ми позволи, тъй като съм mirror, ще пробвам с ето тук трим удължаване. Ето, закачиха се вече. Връщам се в трим. Изрязвам си, поглеждам от другата страна, да не би да се е случило нещо. Контура ми е правилен. Ако съм сбъркал някои от размерите, сега е момента да го поправя. Примерно ето тук, казвам 24. Променя се някакви размери, 38 стана пак. Така, имам още някакъв проблем. Това е хубаво да го коментираме. Сега, ето тук долу, той ми го показа. Имам три места, т.е. тук мога да превъртам, само че не ме пуска, ще изляза. Казвам, че тук имам нещо. Почвам с триене. Едно триене, две триене, не, нямам повече, значи едно триене е достатъчно. Задължително отивам и казвам, че трябва да съвпадат кардинал. Възможно е ето тук нещо да имам, затова ето така ще заградя. Добре, опитвам се да затворя и ми казва, че всичко е окей. Промених един размер, може би и тук трябва да направим малък филет. По принцип този филет е доста голям и визуално не ми харесва. Ще го направя по-малък. Имате едни елементи, които са вертикални тук. Могат да се построят като застанете ето тук и ги построите нагоре, като внимавате откъде ще започнете. Може да кажете от някаква повърхност или от някаква точка нагоре.
т.е. да направите офсет при изработването, или пък да ги направите отгоре, но ги правите след като сте направили от шела. Така, това е едната ми каничка. Да погледнем какво става с другата каничка. Ето е другата. Автоматично се е променила. Дори да не сте отворили, да не е отворена, в последствие, когато отворите или някаква сглобена единица, или отворите самата каничка, тя автоматично ще прочете данните и ще се изобрази по същия начин. Сега ще преправя каничката и ще покажа другия тип канички, която имаме. Като ще се върна ето тук в това отрязване и ще преправя скицата. При нея имаме премахване на целия размер, ето този целия ъгъл. Изтривам го, изтривам и ето тази. Сега ще събера първо ето тези две линии, ще ги събера. И тук само ще проверя, да, това е тук, но имам кривата. И се надявам всичко да е окей. Не, не успях да затворя. Затворих. Има нещо свързано с мира, предполагам. Добре, хайде да направим друга идея да реализираме. Това ще го изтрием, ще направим офсет на 5 мм беше. Не, конвертирах ето този ръб, извинявам се. Сега тук имам едно разминаване. Да. Причината е била тази, линията съм е дръпнал. Не знам дали обърнахте внимание, когато обработвах линиите, използвах точките и ги местех в посока, която ми беше полезна. Това е понякога по-добрия вариант, отколкото да използвате Extend Entities, но ще има случаи, в когато ще трябва да използвате и този инструмент. Обикновено предпочитам, когато линиите ми трябва да се прекъснат, да издръпвам едната линия, захапваме с другата, премествам точката, вместо да използвам и инструмента Trim. Като по този начин съм сигурен, че не съм оставил никакви дефекти. Ето го отрязването. Тук обаче трябва да направим допълнителна работа. Самото отрязване беше елементарно. Следващата стъпка е, ще трябва да се създаме на равнина. За да създам тази равнина, ще трябва да направя една нова скица. И тя се състои от една единствена линия. Първо тази линия ще я хвана и ще кажа, че искам да бъде в средната точка. Извинявам се, следващото нещо е да бъде перпендикулярно на тази ос. Ако не е станало автоматично, ще ги хвана двата ръба и ще задам изрично. И ето тази линия е в наличност. Ще използвам тази линия, като посоча нея и посоча ето тази повърхност, за да вмъкна plane. Когато съм посочил повърхност и plane, смисъл, извинявам се, имам face и face, значи единия трябва да го изтрия. Сега, така, този е окей. И тук ще посоча ето тази линия. Не повърхността, а линията. Защо не ме пуска? Окей. Ще използвам друг режим. Ще посоча ето тази точка. И ще кажа, че искам да бъдат перпендикулярни. Фактически, за дефинирането, не знам защо си мислех, че ще стане лесно. Ето е тази. Възможно е, да, в нея има консидент, ще посоча и първата. Би трябвало да няма никакъв проблем да ме пусне. Не, казва, че не иска. Има някакъв наклон. Може би е хубаво първо да установя дефекта.
казва, че са перпендикулярни. Трябва да ми позволи, но не ми позволявам. Окей, няма значение, ще го преодолеем този момент. Казва, че съвпада. Ще посоча или топ лейн, или ето тази. Само, че трябва да изборя. През първата съвпада. Когато е жълта, не е достатъчно дефинирана. Трябва да потърся някаква друга равнина. Да разбирам. Добре, нека да посоча и някаква точка. Перпендикулярна. И равнината искам. Така, селектирах топ плейн и следващия елемент, който селектирам е линията. Тогава Full Defined е повърхността. Ако не е дефинирана правилно или е Over Defined, няма да бъда допуснат да направя каквото и да е. А тази повърхност ми е необходима. Сега вече скетча ще го скрия, да не се вижда. И сега вижте какво правя. Премествам нагоре. Сега тези филет ще ги местя надолу. Плейна го премествам нагоре, тъй като ако ги оставя на местото, на което са, ще се случат неща, които не са ми необходими. Сега, да помислим дали пък не допусна грешка. Не, плейна не е проблем. Ще възстановя малкия радиус. Тук ми казва, че има елементи, които липсват. Т.е. единия радиус, липсват повърхности, ще му кажа ОК. Задължително е, когато той загуби някои от ръбовете, да влезете в филет и да му кажете, че не искате да ги показвате тези ръбове. Той ви предупреждава. Отново показвам и тези отзад. Само като екструд да се сети. А, да, това е долния край, също ще го възстановя. По принцип установявам, че не е необходимо да премесвам скетча и плейн по-нагоре. Shell трябва да бъде отворен, тъй като ще правя дръжката. Тук ще ви покажа само едно важно нещо, което ще ви бъде необходимо. Правенето, може би всеки един от вас ще да се досети. Може да се направи чрез екструд, може да се направи чрез лофт. Екструд, след като имам тази равнина, посочваме и си изчертавам двоен контур. Аз обаче ще използвам да я направя с лофт. За да я направя с лофт, ще направя следното нещо. Ще отида в ето тази равнина и ще стартирам скица. Тук ще бъде моя инструмент, с който ще създам скицата. Ще използвам правоъгълник. Съответно ще го сложа върху ето тази повърхност. Ще оразмеря. Приемам, че около 20 мм е напълно достатъчно за дръжката ми, тъй като не съм я мерил. Дебелина ще задам около 2,5. Добре, 2,6. Ще трябва да задам къде се намира тази точка. Най-добрият начин е. Сега ще скрия тази по Plane 2, ще го скрия, тъй като виждате как се включва в скицата ми, но в един момент се окаже, че ми пречи, а не ми помага. За целта ще използвам осева линия. Тази осева линия ще изиграе две роли. Първата роля да кажа, че искам да бъде точно в средата и да бъде вертикално. Нещо не ме пусна. Ще разбера за какво. Нещо съм хванал. Да. Сори. В случая. Тук имам няколко хващания и само да погледна. Да, имам дължината и градусите. 270 трябва да бъдат, но не се получиха.
ще се опитам да преместя. Да, имам хванато, т.е. ето тази точка, някои от тези точки се е хванала за където трябва. Добре, хващам, казвам, че искам да бъде вертикална. И следващото нещо да я оразмеря, ето тази височина от центъра на дръжката. Да задам това разстояние, тук имаше отдолу един елемент, който ще изобразя в последствие. Сега само ще задам точен размер, 8 мм от центъра. Въпреки, че правилното е... Да, 8 от центъра е добре. Това ми е скицата, която ще е формообразуваща. Следващата скица ще изчертая в Plane 2. Много е важно отново да я сложа ето тук на тези 8 мм. Единия вариант е, тъй като имам скица и точката мога да я закача, да си стартирам с линии. Ето е средната. Отивам навън. Сега тук, да, малко я направих къса. Ще я преместя след момент. Така, хващам ето тази част и я извеждам навън. Сега, понеже каничката, дръжката и стигаше до ето тук. Сега обърнете внимание, че аз няма да направя тази линия, няма да дойде да опре във формата, ще оставя малко навън. Преди да я оставя навън, ще направя филет с 10 мм. Като ще... Да, това е достатъчно. Това е пътя. Следващото нещо, което трябва да направя е да оразмеря. Съответно, отдалечаването, ето това от каничката, да кажем 40 мм ме устройва. Височината 80 мм също ме устройва. Остана ето това нещо. На мен ми е достатъчно да бъде, да кажем, 4 мм. Единственото, което трябва да не правя, е да не се опитвам да го вкарам във формата. Така че приключихме. Сега да кажа нещо за Swift, което е много важно и съм го открил. Най-важното нещо е, задължително е точката на пътя, който тръгва и... Така, много е важно точката, от която тръгва пътя, да бъде в равнината, в която се намира профила ми. Ако профила ми е в друга равнина, ако пътя ми не стига до тази равнина, sweep или движение на профил по път няма да бъде възможен. В тази връзка се стремя винаги да началната точка. Ако е необходимо, за да съм сигурен, може да изчертаете пътя, след това в тази точка да направите равнината и в тази равнина да изчертаете задължително пътя. Тъй като аз желая да тръгна от ето тази повърхност, изчертах в нея правоъгълника си и съответно пътя започна от централната точка. Ако е необходимо, отивате в 3D пространството и ако тя не се е залепила към тази точка, изрично я редактирате, влизате в режим на редактиране и изрично я залепвате. Когато посочите тази точка, тя ви казва, че има консидент. Ето тук, виждате ли го как показва. Това е много важно, за да сработи Swift. Сега ще стартирам Swift. Той работи по един и същи начин и Swift Cut. Така че, дали създавам материал или отнемам материал, нещата стават по един и същи начин. В случая ще създам самата дръжка и ще ви покажа някои от опциите на Swift. Първо, имаме Sketched профил и Circle профил. Избрано е Sketched профил, което означава, че първо ще избера профила. Задължително е профила да е затворен. Ето го. И след това ще се избира пътя. И построих дръжката си до някъде. Защо не направих тази линия да опира? Ако бях я направил да опира,
пак нямаше да се случи, щеше да съвпадне. Ако бях прекалил с навлизането навътре, щеше да проникне ето от тук. В този случай най-лесният начин да направите завършващата част на дръжката, като застане делето тук, стартирате скица, този контур директно го конвертирате и след като сте го конвертирате, отивате в Future Extruded и избирате следната опция. Up to Body или Up to Surface. По принцип Up to Body е ОК и му казвате да отиде към Body. Обърнете внимание как се свърза дръжката към този елемент. Сега, ако дръжката ви трябва да бъде в центъра, в моя случай, понеже използвахме вашата каничка с прорязането на дръжките, може да се окаже, че при колегите този елемент тук е точно в средата. И съответно, ако е необходимо, изместване на повърхността, завъртане на този ъгъл, за да застанете точно перпендикулярно на ето тази стена. Тук отдолу имаше един елемент, съвсем елементарен е, обръщам към себе си това нещо и правя следното нещо. Вземам си линия, отивам ето до тук, после до тук, отивам до тук, оразмерявам задължително. Примерно, нека да бъде 16 мм. Ще направя филет. 10 мм е много, нека да бъде с 6. После, ако необходимо визуално, ще го променя. 6 е добре. Когато правите офсет, трябва да знаете, че ако направите офсет с по-голям размер, както имаме филет 6 мм, а направите офсет с 7 мм, при офсета ще ви изчезне ето тази дъга и ще се получат два прави, т.е. ъгълът ще стане прав, но там ще има едно елемент, че ще се появи един квадрат, ще се появи един квадрат. Данчо, в час съм. Ще свърша след 20 на минути. Чао. За сега успявам да се предпазя от редактиране на клипа. Но ще ги има позвъняване. Спрях за момент записа. Да го коментирам. Когато задавате конвертирането... той ми се е случил. Да. Не съм го видял.